Дами и господа, като ви падна. Къде съм? Значи тук, добре. Аз където ще си искам, ще си подреда. Фейвър. Много такива. Това е първа част, съм не Брайан. Извинете за това. Значи, няма използваме всички уизарите и това е тай. Няма, не. Вижте какво го прави един уизар. Не, брат. Ще един. Тактиката е такава. Ще го оставим да унищожи тук. Виж как го направи. Изи. Изи он. Само това бъде да изхъбихме. Това е тактика на Clash of Clans. Трябва да се чака. Опа! Базата бавно ще ни се развива. И да. Това е 9! Виж! 4, 3, 2, 1, няма смисъл просто. Добре. Тактиката е такава. Е само. Само трима. И един уизър, разбира се. Ако един уизър да помогне. Атака върбиране. Скоро можем да съберем за една лаборатория, която ще помогне. Вау, вижте само, вижте само. Всяка атака, ако върбираните ни стават все по-слаби. Разбира се, ще направим. Нека да се кръстим. Няма нинджа. Брайан. Истина е ясно. Значи, добре, искате да го апгрейднем. Тъха левел 2. Да. Ако гледате това, не ми се смете, но... Добре, искам да се почвам игра. Добре, аз вече започвам игра, хора, мога да си правя каквото искам. Подреждаме базата и ще направим така. Значи, целта ни е тези хантари тук да минат на това място. И този хантър, билдър хантър, хът, билдър хът. Да, разбира се тук. Сега, Gold Mine, значи, ще направим такава тактика. Ще събираме Gold Mine и това така, заедно. И уръдие, че така да пази цялата зона. Тия неща ще ги слагаме близо раз.
Значи, а тези, да, понеже и те трябва да се защитават. Значи, когато печеля, значи, този каньон трябва да е цялата ни база, за да може да защитава от атаки. Тук, моля да кажем, че каньон на защита. Така ще защитава. Тук мога, като е хубаво защита. Добре. Сега, ще направим едно апгрейдче. Ще чакаме. Нека да апгрейднем мината. Това пък е секунди, защото после ще искам това да апгрейдна. Ще си купа от шопчето още една такава барака. До тук. Така. Ще ги купа после. Morning Food, вече има такова август геймбей. New Troops, знам да... Добре. Имам 2 бараки вече. За уредите... Една ми. Чакаме. 1000. Това било много ефтино, бе. Изи. Сега да посъбираме малко пари. Да. Може ли си купа един билдър? Беше тук билдъра. Билдерите къде бяха, бе? Точно. Канон. Значи, да уреза 500 Dark Elixir. Dark Elixir. Storage. Да. Още време ще имам. И смятам сега този Archer Tower да пази голда и тези. Ето, като се преместят далече, понеже нали спал. Всъщност тази тактика не е лоша, но да е някъде по-далеч, за да не извън делото. Ето тук ще бъде. Този Archer Tower пази елексирът ни. Нашия елексир и нашия гол. Понеже трябва да събираме така. И тези неща ще бъдат обградени така. Това ще се премести. Чакай, къде бе? То колко се бави, гледайте се. Се пази от така. И вижте. И така. Този Archer Tower да ги пази тия. Тонхала ще се пази от нашите верни уредия. И да. Чакайте за малко. Клипът стана доста дълъг. Ще го спра за малко и после. Дами и господа, това ще бъде всичко този епизод. Клипът стана твърде дълъг. Сега го спирам. Така, не забравяйте да коментирате как харесва базата ми. Колко съм добър. Аз бях Ninja Bray. Потребители. Чао.